И аз съм Фрозън и днес снимаме нов клип в каналът на Storm TV Deadpool. Както виждате имаме 103 Deadpool Points горе. Тук с мен имаме ни приятели. Хай! Хай! И на двамата ще им кажа да не писуват чак толкова. Здрасти, Лъжде. Така, чекпоинт, така. Сега тук трябва да открием новата, не новата, ми втората част на Sentinel парта, който ще рече втората част, дето е нужна на Cable There's the за... other Sentinel part Cable needs! Ah, I'm so excited! Лега е. In a world where dipshits get killed with hammers. Да снимам естествено, ако ще ми звъне, аз ще лелина. Тякът не е чак толкова. То следващите пишай. Мама и не прекалявай. На тебе вече ще шипна един цигански. Той постана О, тихо Hey, е! it's our favorite Излагате ме! Marcel. Тей. Сега къде... Мълчи бе! Тей, къде се трахва Макала? Ти си експерта. Ти миналата игра ми помагаше да превърта. Тъй, че... It is I, Ah, the no? well-compensated establishment Lager! provocateur. Хеус. Така, тук малко храна. Тук стреляш ли така? Да, дами и господа, мисля, че това е първото нещо, което се стреля с Sentinel Arms. Нищо не направих! Yes! Давай, не! Тей. Deadpool 3, bathrooms 0. Дами и господа, това е за всички, които не разбраха Deadpool, тук ще казва Deadpool 3, Кенефа 0. For melee damage. Бой! Тя се е малко на дикме. И време е за Кевин. Глед Кевин. What the fuck, те имат щит? Не! Fuck sake! Ляга! И shift и Q. Да не бързам. Добре, девет господа, стига съм залегава и съм си използвал тактиките. Тук ли беше това? Не ми каза, че тук беше това с телепорта. Ще сперем много. Така. Малко джъмп, на който съм нозе. И нов чекпоинт. Тук падат ли? Не ми каза, че пак трябва да се слязем надолу. Е, по-добре. Ма френд! Надолу! Съвнем да не можем да купим нещо ново. От чуковете. Да забрах купа си всичко. Вимеш за патката, за пушката. Внимавай си, зика момченце. Така, 20% more damage, ами ще събираме две така. And then there were none. Не точно като нищо, ма харай. Ти до някъде. А откъде? Ти беше тръгнала от другата страна вече. Там. Къде е вече? Добре, не съм аз.
Аре, Явно сме ние. ще ти бич. We need to find a way up. Да, знам, че трябва да ме разшибани път, бе. Добре, да видим. That's the jump button. Congratulations. Абе, това Дик. се Абе, вишка, бе! На! Добре, това нямаше да го видя. Лично аз не го виждах, макар е... Дами и господа, това беше най-тъпото нещо, което съм правил някога в Дедпул. Ако бях паднал пак по това... Кой ще кавърва, бе? Внимавай да няма оседи. Мамо! Мамо! Skills, bitch! Help me. Добре. Добре. Не. That's major league talent right there. Да, тук да лоджам. Не! Откъде, бе? Да, това е сетено, какво съм теже. А после пак ще стреляме? Не! Естествено сега! Просто не знам кога. Тук да не. Така, Сенти. Това е пълно село, е! Let's get back to the Sentinel Бъдки се, ме! Arcade and have some fun. Да, мисля, че това е Сентинел парка. Добре. Ето го. What? Wait, what is it then? Langay! Lemonan! Kde? My friend. Здравейте! Къде е? Добре, това е най-якото нещо. Regis. Да, он вече му каза. Не влизам в главата. Looks like you brought a gun to a giant robot arm cannon fight. О, добре. Сега трябва да ходим там да ми изгледа. How the fuck I can go there? То било лесно. We've got everything we need to execute my super Got the amazing cable. awesome plan. Let's get back to Kate. Някъде изгубил се в тази цигания. Не бе, ако бяха сложили някакъв бутон за връщане. Не, какъв бутон за връщане. Ох, аз съм пръв път. Ако бяха сложили нещо, което да ми показва къде е кейбъл, както обикновено да е. Не би трябвало да е някъде далеч. Да отиде далеч. Няма стига. Ей, Мишка! Ей, Мишка! Не е тук. Ще влезна от енефите. Аре бе, пикам ли се! Напълно ти е пълен. Тъй? Кой ще говорим, бе? Да. Боли. От тебе верно ще те заболи нещо. Главата. Да не казваме друго. Еч, така хора. Може би няма почти никакви епизоди с хора при мен. Особено с тези хора. Аре бе! Ти чак сега ще шибна. Аз ще ти помогна. Аз съм много зле. Look! It's Billy! Who's Billy? That is probably
Колка? От мене си материал падна. I can see you. Hey, stay sharp. Hey, mister! Bitch! Това се пазеше момент. Не точно! Мичка! Ого, убива. Smashy, smashy. Добре. I am shooting you. Да? Виж ми отгоре. Да. Нищо не се чуди. Къде дойдох? Къде да излязам? Окей. Излязам. Окей, кейбъл. Кейбъл! Sluggers, here's the last part you need. Now let's roll out. Wrong franchise, buddy. Wade, this has got to be the dumbest idea you've ever had. The risk is considerable. This is my... Great, Cable. Thanks awesome by GDX Graphics. Damn it, Wade! Демит! И това хора мисля да бъде от този епизод. Съжалявам, че беше кратък. Кратък! Yo, dog, Но, I heard you like чакай това boots. само да мине. So I put my boots in this Изчакам да мине boot so I тази can стена. stop you while I stomp you. И... I told Cable this shit would work. This is freaking awesome. If he's from the future, why doesn't he go back in time and tell himself to stop being such a tool? Good point. Should have known this was gonna work before we did. И хора останалото си вика. We totally meant to do that. Yeah, we're gonna call bullshit.